Пореден ден на земеделско недоволство у нас, като фермерите удължиха протестните си действия с един час. Земеделците са на ключови точки в цялата страна с тежка агротехника. Екип на Агротиви се срещна с председателя на Съюза на зърнопроизводителите от Пловдив Людмил Работов. Никъде в Европа, включително и в България, до сега не са искали такива справки, когато реши правителството да отпусне държавна помощ. Сега това са някакви техни лостови механизми, само да бавят хората и реално да се прехвърляме топката от един отбор в другия и да нямаме абсолютно никакво трайно решение. Ние си имаме проблем, искаме да бъде разрешен, искаме този път действително да бъдем включени и в украинската помощ по регламент, който Европа е заложила в тяхната наредба. Така че не искаме нещо по-различно от помощта, която е отпусната и за останалите сектори. Какви са реалните загуби в сектора? Реалните загуби са за пшеницата някъде около 50 лева на декар, в зависимост от технологията, локалните валежи и начина на обработка на земята, включително и рентите не навсякъде са еднакви в България. Абсолютно всички култури на базата на производството, климатичните промени, знаете и сушата, която така неминуемо всяка година е фактор, който така или иначе намаля добивите, цените, които имаме, нали, от Украина на продукцията, която се внася, всичко това нещо се отразява пагубно на сектора и реално оттам се натрупват загубите, които ние търпим и по някакъв начин искаме и на помощ, която поне да не компрометира пролетната кампания. Вие знаете, че не кореспондира календарната със стопанската година в земеделието, плюс това винаги има остатъци от предходната година в складове, където имат фермерите, плюс това, когато трябваше да купуваме скъпите торове, вие знаете, че бяха с 300-400% торовете по-скъпо, а всъщност продукцията беше евтина и от тогава натрупахме тая голяма разлика, която се получи и която е в превес, за съжаление, в самата себестойност на културите. Какво да очакваме, ако на преговорите не се стигне до консенсус? Продължаваме се протестите, докато стигнем до консенсус и има разбиране от двете страни. Какви затруднения изпитвате в момента, защото пролетната кампания чука на вратата? Проблемите, които тепърва ще ги имаме, са от посока на това, че вече банките почнаха така да се правят едни справки, искат мониторинги на фермите. Имаме страшно много междуфирмена задлъжнялост, която в определен момент ще стане натърпима. Започват всички фирми, наши доставчици и партньори, да се търсят парите, което е нормално, понеже една част от нас взимат препарати и торове на консигнация. Има срокове, които са заложени в договорите, не може да ги изпълнят поради липса на средства. Почват се едни процедури, нали, до които не трябва да се стигат с, ако трябва да се ходи до съд. И по този начин, пак казвам, се наслага едно напрежение, което е излишно и трябва да търсим изход от него. Надяваме се, поне природата и Господ да е благосклонен с нас, поне тази година да имаме по-високи добиви и да очакваме и не по-добри цени на и реализация на продукцията, която произвеждаме. Работов настоява за единност в сектора и стратегия за устойчиво земеделие.